إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Muslim Maud разияллаху та'ала анху на едно място в своя един реч, за когото разказа за проповед. Тогава за случките на Хазрат Умар разияллаху та'ала анху разказвайки, каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след смъртта му, които битки бяха, в тези битки мусулманите бяха по-малко. В Сирия нямаха войници. Хазрат Убайда написан Хазрат Умар, че враговете са много, затова изпратете повече войници и армия. Хазрат Умар гледа и той гледа, че не може да вземе новите войници, защото около Арабия или бяха мъченици, или преди бяха в армия. Когато правили едно събрание, извика различните племена и пред тях представи, те казаха, че едно племе е такава, в който ще имаме някои хора. Хазрат Умар дал заповед, че да събират младите момчета и каза на Убайда, че 6000 войници ще изпратят на твоята помощ, който в няколко дни ще пристигат до теб. 3000 хора от тези племена ще идват и другите 3000 Умар бин Мади и ще пратя с него тази армия. Муслим Мауд разияллаху та'ала каза, че нашия един млад, ако ще изпратят пред 3000, той ще каже какво ще стане. Дали халифа не е разумен, че един човек може ли да воюва с 3000, но тяхната вяра колко силна беше. Хазрат Убайда, който получил писмо и каза, че о войниците, се радвайте. Утре Умар бин Мади Караб ще пристигне. И следващия ден те се посрещнаха на Умар бин Мади и зовеха наре. Враговете мислиха, че 100 000 или 200 000 хора идват за помощта на муслимите. За това те се радват. И това беше само Умар бин Мади Караб. И след това пристигна 3000 войници и мусулмани победиха на враговете. И в засабията един човек как може да се воюва с 3000 войници? И с езика, но тези хора на думите на халифа толкова дадоха уважение, че Хазрат Умар каза, че Умар бин Мади като 3000 войници, войниците не обвиняваха,
че един човек как може да се воюва с 3000. Те мислиха, че той ще стане като 3000. И с много уважение посрещнаха за него. Заради тази посрещна сърцата на враговете имаха страх и те мислиха, че 1100, 100 хиляди или 200 хиляди войници дойдоха. Той каза, ние трябва да дадем спокойствие като тях. Или той каза, че в Европа, в Спейн, Италия, как трябва да проповядваме. Затова той разказал това събитие. За победите в Египта се разказва. Една битка беше Фарма. Фарма беше известен град в Египта до океана Рум. И около това място беше. И то плем беше на една планина. Илама Шибли Нумани. След победа на Бетул Макдас, Хазрат Амр бин Ас, когато каза, Хазрат Умар бин Ас, давайки 4000 армия, изпрати към Египта, но също дал заповед, че ако преди Египта ще получил моето писмо, трябва да се връщаш обратно. Когато пристигна в Риш, пристигна писмо на Умар. Това беше Умар каза, че ние сме в Египта. От Риш той пристигна в Харама. Една книга за войници на Исляма, Хаятул Актаба пише, когато Амр бин Ас пристигна върху Мукан, той получил писмо от Умар. Той е страх, че да няма да се връща обратно, както Умар каза. Той не взе писмо от Касад и пристигна в Рафа и Риш, в едно малко село пристигна и питал за това. Казаха, че това е в Египта. Той е чел това писмо. Там пишеше, че тези мусулмани, които са там, да се връщате обратно. Той каза, хората не знаят, че това е в Египта. Каза, да, това е в Египта. Амирул Муъминин дал заповед, че ако преди Египта ще получавам това писмо, ще се връщам обратно. И аз получих това писмо в Египта, затова вървете. И също казват в друга традиция, че с Умар, Амр бин Ас в Палестина беше и без позволение той отиде в Египта. Аз Умар не харесал това и аз Умар написал писмо. Аз Умар тогава получил, когато той беше до Риш. Той не чел това писмо, че той пристигна в Риша. И след това той чел това писмо, там пишеше, че Умар бин Хаттаб за името на Амр бин Ас, сина, ти отиваш към Египта, своите приятели, там руми са много и вие сте малко хора. Кане се в името на Умар, нека Бог да е с вас. По-добре беше ти да не вървиш с тях, ако не си пристигнал, тогава се върнеш обратно. В това пътуване след Варма мусулманите нямаха война с румите и мислите посрещнаха. Най-първо в Фарма беше война. Румите, знаейки това, те са различни традиция, че пристигна, когато в Риш, тогава той получил писмо. И това не е правилно, че да той да така, да не отворил писмо, когато пристигна в Египта, тогава трябва да се напредваш. Вярваш, не се обръща гърба. Румите имаха и новина, че Амр бин и са малко хора с Умар. Те няма да воюват с повече дни и ние сме по-голям брой от тях и приготвяме срещу тях и ще победим на тях.
румите така мислиха и станаха в града, в крепостта. Амар бин Аз знаел, че колко те сила имат, че те са повече в оръжието и броите от нас. Че той така мисли за Фарма, че веднъж да отвори вратата на крепостта или с търпение да продължават, докато те да не свърши храна на хората в крепостта и с глада да отворят врати. Мусулманите имаха много сила и румите също бяха на инат. Много месец продължи това. Някой път румите идваха навън и воюваха с мусулманите. Мусулманите победиха на тях един ден. Една група, излизайки от крепостта, воюва с мусулманите. Мусулманите победиха и румите, имайки сражение, се връщаха към крепостта и мусулманите много бързо тичаха и някой преди да пристигнат румите до врата, те отвориха врата на крепостта и така Бог им дал на мусулманите много голяма победа. Фатех Мубин. След това победата на Билбис как стана? След Фарма, Атаман Мас към Билбис отиде. Румите спираха неговия път. Билбис от Фарстад 30 мили по пътя на Сирия има един град. Румите спираха на мусулманите да не пристигнат до крепостта на Баблион. В Египет града на беше един град в Египта и където живееха учителите. Преди това казаха Баблион. Румите искаха да воюват тук, но Амар бин Ас каза на тях да не побързайте, докато ние да представим нещо пред вас утре, че да не съжалявате. След това каза, че Абу Мариям изпратете като пратеник към мен. Тези хора не воюваха, изпратиха двама пратеници и те бяха отеци в Билбис от Ислам. Каза да приемете Ислама или да дадете такса. И за египтите представи думите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям: вие ще победите на Египта. Това е такъв град, където кират има. Когато победите този и да станете добри с тях, защото за тях има обич и задължения и мир има за тях. Тези два пратеници, слушайки, каза, че това е много далечно връзка. Пророците могат да вършат това. Ние да отиваме, се връщаме и казваме: Амар бин Ас каза, не може да измамете на мен. Позволя на вас за 3 дни да се молите. Двама каза, че дайте един ден още. Той дал на тях още един ден. Те пратници на глава на капти на глава Артугун при него отидоха и представиха думите на мусулмани пред него. Артугун отказа да съгласява и приготвяйки за война. Той през нощта нападна на мусулманите. Артугун негова войска хадват 12 000 хора. Мусулманите много станаха мъченици и 1000 бяха убити от румите, 3000 бяха като пленници. Мусулманите победиха. Артугун беше убит и мусулманите дадоха сражение до Сирия. Историците казват, че мусулманите в Билбис останаха за един месец. По това време беше война. Най-накрая мусулманите победиха, но има разногласие, че тази война беше много силна или не. През тази война има такава случка, който разказва за това, че мусулманите бяха много умни и добри хора. И когато на мусулманите Бог дал победа в Билбис,
Макукас жена, името беше Армануса. Тя беше много висша дъщеря на своя баща. И нейна баща иска се да прави сватба с на Херакъл. Тя с роденицата си отиде в Билбис. Когато мусулманите хванаха на нея, тогава Амр бин Ас взе съвет и каза на тях: дали само добрина има за добрина, няма нищо друго. След това чрез този стих хал джазаул ihsan illa ihsan, този стих каза Макукас на нашия пророк саллаллаху изпрати подарък. Аз съветвам на тази жена и другите жени, техните съродници и това пари, които ние имаме, да изпратите към Макукаса. Всичките съгласиха. След Амр бин Ас, дъщеря на Макукас, Арманус с всичките бежути и другите жени и с родениците си с много уважение изпрати към баща й. И служеника каза на Армануса, че ние сме в пари арабите. Армануса каза: аз в палатка на Арабия съм запазена, но пари баща си нямам това спасение. Когато пристигна пари баща й и гледайки, че как мусулмани отнасяха към дъщеря, той много се радва. Дунен, там има победа. След победа на Билбис, Амр бин Ас и отива към океан Дунен, града пристигна там до река на Нил. Там има този град, това Халид, до Суиз, и се свързва на градове на Египта с океана Рум, където има сега град. По това време Дунен беше град. Румите имаха крепост там. Около беше реката Нил и там много кораби стоиха. Това град беше до северна Бабилон, който беше най-голяма крепост на Дунен, който в миналото време, който беше столица при фараона. Казва, че много силен град беше. Пристигайки до Дунен, мусулманите станаха там и румите изпратиха най-хубава армия до кила Дунен и те приготвяха за войната. И с новините Амр бин Ас знаел, че неговия не са достатъчни. Той пише едно писмо до Медина и пише за Египта и тези крепости. Каза, че той се нуждае с войска и каза, че помощ много бързо ще дойде. След това пристигна до Дунен и спира храна да отива до крепостта. Крепост Бабилон. Руми, които бяха, те не идваха към това, защото билбисте знаеха как умира Артугун, знаеха с арабите. Няма да воюват в полето срещу арабите. Армия на Дунен понякога излязоха навън. Имаха сражение, отидоха, се върнаха. Много седмици така мина по това време. И армията идва от халифа и те се пресегат. Мусулманите имаха повече сила с тази новина. Разумър за помощ на мусулманската войска 4000 войници изпрати и една глава прави на 1000 войници.
тези на Зубайр бин Авам, Наад бин Асвад, Хазрат Убада бин Самит и Маслама бин Мухаллад бяха. Някой казва, Маслама бин Мухаллад, неговото Мисър, Харджа бин Хузафа беше глава. Хазрат Умар, изпратейки тази армия, пише писмо на Нубрас, че ти имаш 12 000 муджахидин и това ще победи, иншалла, винаги. И румите, вземайки Кипти, срещу мусулманите излязоха и много силна война беше. Амар бин Ас за добър начин раздели войската с 3 части. Една до Джабл Ахмар пристигна, друга до реката Нил, до Медунен стана и третия част той взе и срещу когато имаше война между двете армии, Джабл Ахмар, и излизайки от зад напада на враговете и враговете нямаха сила и те към Медунен отидоха. Там те бяха готови, те спираха на тях. И така румите, те бяха в трите армии на мусулманите и враговете имаха сражение. Различните победи разказват. След победа на Медунен най-първо Файюн, Амар бин Ас взе победа и глава беше убит в тази война. След това Ену Шамс. Мусулманите воюваха с румите. Пред това 8000 муджахидин като помощ и дойде при нас. Зубайр бин Авам беше глава и Убада бин Самит и Микдад бин Асвад, Маслама бин Мухаллад бяха. В тази война мусулманите победиха. След това цялата провинция на Хуюн мусулманите победаха. Една част на мусулманите и провинция Манфия на две градовете победиха там и крепост Баблион или за учителите победиха. След Медунен нас отиде към крепостта Баблион и остана около тази крепост. Това се казва Фустад, за това че на платката на арабски се Фустад казват. Аз съм бинал победейки, когато дал заповед да отиват там. Един Хасан бин Усам гледал, че в неговата платка трябва да остане там, защото там беше един нов град, който един град остана в тази платка и Амар взе крепостта Баблион. Това беше много силна крепост и имаше около тази крепостта водата на Нил, беше до реката Нил и корабите дойдоха до врата. Това беше много хубаво място. Арабите нямаха оръжия да нападат на тази крепост и нито те бяха готови. Амар първо иска да остане около това. Кукус, който беше глава на, той пристигна в крепостта. Той приготвяше да воюва. А Зубайр на коне гледа около на крепостта, където има нужда. Там остана войниците. До 7 месеца продължи там и не решиха дали има победа в сражение. Румите излязоха от крепостта и воюваха, но пак се връщаха обратно. По това време Макукас на своите пратеници изпратите се към Имам Ас, на Амар бин Ас, на Убада бин Самит го изпрати.
и за мир стана само 3 условия. И ислям примете, дайте данъка така или воювайте. Няма друг начин да има мир. Макукус ще даде данъка закат за позволението да към Харкал, но Харкал отказа и той се ядосва с Макукус и изпрати на него, наказвайки да излиза от града. И когато Зубайр бин Авам каза, че аз давам моя живот на Бога, се надявам, че Бог ще даде победа на мусулманите, вземайки Сабия. И той отиде на стената на крепостта. Няколко още последователи там отидоха. Те зовиха наре и целия войска зови наре. И хората имаха страх. Християните мислиха, мусулмани са вътре в крепостта. Те тичаха и Зубайр излизайки отвори врата на крепостта и цялата войска влиза вътре и те победиха воювайки на крепостта. Аз дал мир на тях, те войска на румите, вземайки няколко храна да излизат тук и кля Бабилон, който има оръжия и другото да не вземат това, защото това са за мусулманите. Като аз на Кибла Бабилон минаре и чупи, разруши така и стените на крепостта. След победа на Бабилон, исламите имаха победа на различни крепости, Тарнуд, Накиос, Султес, Кирион и други са. Скандрия, как стана победата на Скандрия? На това пише, че след победа на Фустад, Умар позволи за победа на Скандрия. Скандрия и Фустад има място в Кирион. И много силна война беше с румите, мусулманите победиха. След това Скандрия, до Скандрия нямаха руми. Макукус искаше да даде данъка такс и да има мир, но Херкъл не взе. Макукус прати съобщение, те Египти няма да воюват. Затова ние да не даде вреда на нас. Египти не участваха във войната. Те на ислямската войска бяха с тях и дадоха помощ на мусулманите и построиха мости. Египти хора дадоха помощ на мусулманите. Може да вземаме Скандрия беше колко важно. Когато мусулманите победиха на Скандрия по това време, това беше като столица след Константиния. Базантини, втория голям град беше Искандрия. Повече това беше първия град за търговия. Базантини знаеха, че ако мусулманите победят този град, тогава много лошо стане с тях. Затова, имайки притеснение, Херкъл каза, че ако арабите ще победят Искандрия, тогава румите ще бъдат убити. Искандрия Херкъл с мусулманите, той приготвяше себе си, но той умира по това време и неговият син Константин стана царе. И Искандрия за мястото си, че за войницата. Много силен крепост беше, град беше и около Искандрия до 9 месеца станаха мусулманите. Аз Умар имаше страх. Умар написан, че може би оставайки там, вие имате луксоз, иначе вие да победите. С това да накажете мусулманите да нападете. След четейки това писано, Умар бин Ас ви извика на Бадам Сабат и дава на него знаме и мусулмани нападнаха и победиха града. И Умар изпрати пратник и отива и много бързо и дай благовестие на муминин.
се качи на камила и пристигна до Медина. През полуден пристигна. Той не отиде парикра. Първо в джамията Нави отиде и служеница на пита на Умар, че кой си, къде идваш? Той изпрати от Скандрия идвам. Тия веднага дал новина и се връща, че Амирул Муминин извика на теб. От Умар, не чакайки, той излиза навън и вземайки чачва, че пратеник е пристигна, слушайки и отиде в сайде и благодари на Бога, отиде в джамията и каза Салатул Джамия. Сярата Медина събира. Пратеник изпрати как мусулманите победиха. След това отиде в неговата къща и представиха храна. Аз Умар питал на пратеника, че защо не на първо дойде при мен. Той каза, че вие може би имате за как ти мислиш за мен така? Аз пред деня, ако се спия, тогава как ще изпълнявам работата на хилафът? И с Искандрия победиха целия Египет и много пленници имаха. А Умар на всички пленници на каза на Умар за писмо, казва и на всичките, че те да станат мусулмани или да имат своя религия. Ако ще приемат мусулмани, те ще имат права, които мусулманите имат, иначе те ще дадат закат, както ние вземаме другите. И когато четоха пред пленниците, много пленници станаха мусулмани и много останаха на своята религия. Когато някой казваше, че съм мусулманин, мусулмани Аллаху Акбар казваха, и някой казва, че аз съм християнин. И християните казваха, че е много добре и мусулманите имаха болка. Искандрия Лайбрери библиотека изгарят. Хората разказват тези неща за истина какво има. В Искандрия победата враговете от християните има едно обвинение. Те Умар там да заповед да изгарят много голяма библиотека и може би иска да разказва това, че мусулман наузбилла колко бяха срещу на знанието. И в Искандрия те изгариха. До 6 месеца беше изгарено. От разума това обвинение е лъжа. Защото на този народ неговия пророк саллалаху алейхи ва саллям така каза, че талабул илми фаризатун аля кулли муслим, че знанието е задължително да вземе всеки мусулманин, който дал така закон, че да имате знанието, да учите, иначе да отивате до Китая. И тази река, като много стихове има в Корана да учите, и това обвинение срещу Умар, че той да заповед да изгарят библиотека, то е срещу разума и истина. И те християните учени казват, че библиотека в Искандрия е една лъжливо събитие. Имам Раза Абу Тусниф, Сират Умар Фарук пишат, разказвайки това в Искандрия, който обвинява за огън, че Абул Фарж Балти разказва това тази случка от една книга от история. Там 1926 той се ражда и 1986 той умира. Той пише по времето на победа. Йоанна Аннави е един човек, който беше отец Кипти и беше известен пари мусулман като Яхя. Група на мусулман беше християните, беше Якобия. И той отказа от Слис. Той на Умар бин Ас от хазайн на Мука каза, че дайте книги за знанието от Умар бин Ас, че след
позволението Умар ще ти разказвам. То е лъжлива случка, но разказвам за отговор за това мнение. Аз Умар написал, че вие тези книги казвате, ако тези книги са с книгата на Бога и каквото има в книгата на Бога, то е достатъчно за нас. Ние не искаме тези книги. Но ако който пише в тези книги срещу книга на Бога, ние не се дадем. Вие да изгаряте тези книги. Вас и гледа тези книги и гарят тези книги. До 6 месеца свършиха тези книги. Тази традиция нито в Тарих Табрима, нито Ибн Асир на Якоби и Кинди има, нито Абулакам Бладри и нито Ибн Халдун пише за това, тази случка. Абул Фадж в 13 века и в 7 разказвайки нищо той пише. Професор Батър Йохана Нави пише за него, че 642 където изгариха библиотека, той не беше жив. Дайре Мараф Братания разказва Йохана в края на 5 век и в начало на 6 век той беше жив. И Мисър победиха в 7. Професор Батър наистина каза, че той беше мъртъв по това време, на който пишат. Когато тази случка беше разказват, Раджа казват, преди много време той беше умирал. Доктор Хасан Ибрахим Хасан каза в своята магазин, Тарих Амр бин Ас каза, по това време Дари Кутуб Скандрия, библиотека на Скандрия не беше. Нямаше, защото в 2 части, една част Юлиус Кесар, Юлиус Сизар, те без имайки мисълта и преди Месия 47 преди Месия изгариха и така и другата част на библиотека също беше унищожена преди това. Тази случка стана в 4 хиджри. Като отец каза, професор Батър пише, Абул Фадж няма истина и ако щяха да изгарят книгите, те щяха да ги изгарят в един път. В 6 месеца много хора да искат да вземат за арабите, те да унищожават нищо. Кибър пише, че ученията на исляма са срещу за тази традиция, защото учението на исляма е битката на книгите на евреите, на християните не трябва да ги изгаряте, докато поеми философия и други книги има. Ислам позволява да ги четете. Мусулманите, когато победиха църквите и на техните неща и позволиха да бъдат спасени, дали разум ще гледа, че Амир Муминин в Скандрия да даде заповед да изгарят една библиотека. Това не е възможно. Първият халиф в своя книга Тасни Ибрахим Ахмадия, разказвайки това мнение, дал отговор, каза, че Фелунас Хаким и Фазал Аджал Амар, глава на мусулманската войска, на Амир Муминин Умар разилата анху, пита за тази библиотека. Тогава пише, че изгарете до 6 месеца тези неща изгариха. Той пише, тези хора казват срещу исляма, това е от само отците, няма истина в това и трябва да дълбоко гледате и мислите първо. Ако това беше в традициите на исляма, това мусулманите халифа Умар разитарно
на евреите и на християните. Те трябваха да изгарят книгите на християните и евреите. Те първо бяха срещу исляма и след това на маджусите мусулманите бяха. В историята не пише, че мусулманите изгариха техните книги. Ако тази работа беше на исляма, на халифите на исляма, беше от тях, тогава трябваше да има такива други примери в исляма също. Но няма такива примери. Друго това, първият халиф каза, че ако книги на религията изгарене, щеше да беше работа на мусулманите царе, тогава на юнани философия, юнитиб и лек и тези неща, кой ги е пазил? Трето, ако мусулманите изгариха книгите, то беззадължително, че муказъб, който отказва от Браин Индия, първият халидар отговор, да даде някой пример от своя държава и той да не отива в друга страна в Скандрия, в Хиндустан, кой изгарял тези книги. Четвърто това, че от 700 мусулманите победиха на Индия по това време. Бхагават, Рамаян, Гита, Махабхарат и други книги, Линк Пран, Маркунди, известни книги, които днес има, религиозни книги са. Мусулманите ги пазиха. Никой мусулман не ги е изгарил, но има превод за тези книги по такава време. И как хиндуистите мислят, че мусулманите изгарят на техните книги, давайки отговор на това обвинение. В Браин Индия, Мулана Абдул Карим Сахиб един нот написан, че досега не гледаха дълбоко тази случка и за истината хората не знаеха, то не дадоха на мусулманите, но сега има много малко хора, които са справедливи, които да така да казват на мусулманите. То не защото хората срещу исляма и човек нямаше свидетелство, че тази случка е истина. Той се ражда след 5 века и той няма нищо от историята преди него. Сен Край, който за Искандрия пише много книги, той каза, че тази традиция е лъжлива. Знаем тези книги. Джулиус Сизър в тази война изгариха. И The Life of Caesar, там пише, че Джулиус Сизър, че имайки страх, той изгари своите кораби и тези кораби пристигна до библиотеката, че този огън много книги изгари. Hayden, Dictionary of Dates Related to Old Ages, в своята книга, където за тази традиция пише и също пише нот, че тази случка е лъжлива. Това, че Умар да заповед, мусулманите не приеха това. Сифилис каза, че това е от отец на бишоп на Скандинавия, 39-та първа, някога кардинал. Джеминис каза, че той каза тези думи. След това пише наши джаван доктор Лайтнер в своя книга Санинул Ислам. Той написал тази лъжлива случка. И знаем, че доктор Сахиб не знае истината. Темпър, господин Джон Уилям Темпър, тази известна книга, каза, пише и след това каза, че тази събитие, което събитие не е истина. Тези книги бяха изгарени в войната на Джулиус Сизър. Че това е само една лъжа и ако има истина,
ако някой иска да плаче, това е истина, че кардинал Джеминис 80 арабски книги в полето на Гренада, там той изгарил тези книги. Когато те победиха на Испания, взеха от мусулманите в Библията на Гренада, те 80 книги изгариха и това трябва да плачат за това. Вижте, conflict between religions and science. Там пише това. Тази библиотека беше случката, така обвиняват. Победа Барка, Траблас, разказват. И след победа на Египта, там имаше мир. Амр бин Ас към запада отиде и да побеждава другите места, Барка и Траблас. Няколко руми имаха. Те щяха да нападат на мусулманите в Египта. В Искандрия Маракеш, което място ми, там има Барка. Тук има много градове. Амр бин Ас 22 хиджри, вземе своята войска към Барка отиде. Искандрия до Барка. Много хубаво място и долина имаше. Пристигайки, нямаше никакви когато пристигна там. Хората правиха мир да дадат закат след Барка. Хората отидоха при глава на Египта и даваха своята данъка закат. Мусулманите не отидоха никога там. В Запада те бяха най-простите хора. Те нямаха проблеми. Амр бин Ас излиза оттам към Траблус отиде, който беше спасен крепост. Там румите много имаха. Те имаха новина за мусулманите. Затвориха врати на своите крепости и търпиха победа на мусулманите. Мусулманите нямаха победа до един месец. От Траблус имаше океан и между океана и града нямаше стена. Един мусулманите знаеха това. Отзад те влязоха в крепостта. Те завиха наред такбир след войската. Те да тичат към корабите, те нямаха други път. Те тичаха и Амр бин Ас също напада на тях. Много бяха убити, освен които с корабите излязоха в града. Имуществото мусулманите взеха като мали ганимет. След Траблус, Амр бин Ас своята войска разпространа, че след Запада към Туинус и Африка ще отиде. На Умар бин Хаттаб той написал едно писмо. Хазрат Умар не иска се позволя на мусулманите да отиват на другите градове да победават. И след тези победи и той няма спокойствие в тези места и каза, че да мусулманите останат в Траблус. Хазрат Умар, неговото хилафът, мусулманите в далечните места отиде. Мусулманите в изтока до река Синд и Джехун и в запада до в Африка до Армения и Берул Кахил и Ноба. И стана като една много голяма страна, Кюба. Там има много места, има там различни народи и традиции, култури бяха там. В Египта Бура, който беше под мусулманите. Там имаха различни народи и хора имаха там. И всичките имаха мир под справедливостта на исляма и мир. И тази религия, който дал, въпреки че враговете имаха много, те дадоха много права на хората и уважава ислям на всичките хора. В тези битки
как мусулманите се молиха, разказвайки Муслим Мауд разилаллаху таала каза, че в света стъпка на стъпка има развитие. Големите работи вършат малко и бавно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям по неговото време всичките мусулмани не молиха тахаджуд, бавно се молиха и дойде време, когато по времето на Умар в битките, когато пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям изоставяше тахаджуд, мусулмани се молиха тахаджуд. Може би пророк саллаллаху алейхи ва саллям тези ставаше за тахаджуд, той не ставаше понякога, но по времето на Умар мусулманите се молиха тахаджуд. Един път, когато Херакъл през нощта искаше да падне, много говориха това, най-накрая, че да не отиват по това време, защото мусулмани не спият, те се молят тахаджуд намаз. Това също има за развитие, което преди не имаше. В първите дни пророк саллаллаху много пъти посветваше за това, но след това и слабите хора също се молиха за това. По времето на Хулафа'i Рашидин разказваха битките, а Муслим Мауд каза, че исляма не дал само заповед за война, каза, че да имат мир. Къде Бог позволява някой удари на лице, ударите ви също. Там също казвате да не дадете договор. Това, което казват, на Абу Бакър, Умар, Усман, пазят на тези халифи, те знаят, Абу Бакър не беше сток, но Кесър беше сток, Умар не беше сток, Кисра беше сток, Усман не беше сток. В Ваната Бухар, там хората, курдите първеха жестоки, но няма това. Те Абу Бакър защо не прощавал на тях? Умар защо не ги прощавал? Умар защо не ги прощавал? Когато излязоха да воюват, то може да казва на Кесър, те вършиха грешка. Ако искате прошка от нас, ние ще прощаваме. Ако не искате, те не представиха пред Кесъра това, че вие една част, че вие вършите това жестокостта. Нашето учение също е това, да прощавате на враговете. Затова ако искате прошка, ние ще прощаваме на вас. Когато бяха жестоки и веднага станаха срещу на тях мусулманите и така воюваха с тях и продължиха да воюват. И така Кисра нападна в Ирака и последователите те имаха война с Кисра, но захарахте, може да казва на Кисра, че ти не си дал заповед за това и войниците може да нападнат за това. Ние сме готови за това, че вие да искате прошка от нас и да се самувате за това, ако вие не вършите така. И така Усман не каза това на своите врагове, че вие вършихте това. Нашата религия също прощава, затова ние прощаваме на вас. И веднага станаха срещу тази жестокостта, изпратиха войници и продължиха да воюват. Защо вършиха така? Муслимът каза, ако дълбоко гледаме, ние може да знаем, че нямаше друг начин за това. Освен това, за Бога знаеше, когато има по-малко, ако Кесър не вижда, това е от Бога има, че мусулманите са тази проблеми, да поправят себе си и да имат нов живот пред себе си. От Умар знаеше, че Кисра не е нападнал, Бог е нападнал, че мусулманите да станат по-силни, да не вършат само светските неща и винаги да бъдат добри. Усман знаеше, някои племена не нападнаха на мусулманите. Худа е нападан на мусулманите, Бог е нападан. И за това, че да има един нов живот при мусулманите. В един проповед Муслим Мауд каза така. На това Муслим Мауд след това зови, посветва на джамата, че проблемите идват
изпитанията идват, че да имаме развитие в духовността. И ако ние помним това учение, когато проблеми и изпитания идват, които идват, така трябва да приближаваме своя Бог. И така ще имаме победа. Ако само имайки страх, назад ще отиваме и да не поправим себе си, тогава няма да има развитие. Когато има развитие и проблемите изчезват, пак ние трябва да имаме връзка с Бога, но през тези дни особено да се обръщаме внимание към Бога и да поправим духовността си, да имаме развитие в духовността си. Муслимът така пише. Ако няма да мислим така, и трябва да мислим за това, за всеки Ахмади в нашата епоха. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.